За по-доброто протичане на спектакъла, моля, спазвайте следните правила. Всъщност, вие не сте на театър, а в час. Моля, дръжте се така, както винаги са си мечтали вашите преподаватели. Реагирайте адекватно и спонтанно, без да чакате поява на светлина, надпис с текст, аплаузи. Такъв няма да има. Позволено е използването на мобилни устройства, след като сте изключили звука им, но само за снимане. Всяко ровене в многобройните приложения, с които сте ги натъпкали, е абсолютно забранено. Провинилите се ученици, бивши и настоящи, след края на спектакъла да се явят при директора, т.е. при директорите. Ще имате на разположение двама. Приятно гледане! Как мина премиерата с нощ? Браво! И на мен ми предстои, но работата с декорите за ЦИП. Ами няма хора, бе, Киро! Сценографите си проектират едни декори, ама няма кой да ги изпълнява. Ало, Пашова! Кой ти прави куклите за лунната стая? Дай да дойде в нашия театър, че поставяме куцото петле. Не го даваш, ама няма кой да прави кукли. Как тогава да правим куклен театър? Караколева, виж сега. Ще поставяме Война и мир на Прокофиев. Да, знам, че е актуална темата. Ама той едни костюми, една стилистика. И няма кой да ги шие. Питай Зомбори, има ли някой човек? Ало, Цонев, имам голям проблем. Закъсал съм го с светителите. Дай някой човек, бе, брат. Нямаш? И ти имаш същия проблем. Ало, Съюза на артистите ли е? Другарю Кабакчиев, обаждам се от името на директорите. Големи проблеми имаме. Големи и с помощник режисьорите, и с гримьори, и перукери. Трудно се работи така. Направете там нещо с Комитета за изкуство и култура. Министерство на народната просвета. Министерство на труда и социалните грижи. Заповед номер 575 от 5 май 1975 година. На основание точка 37 от Закона за по-тясна връзка на училището с живота и за по-нататъчно развитие на образованието в Народна република България и решенията на колегиума на Министерството на народната просвета от 6 май 1975 година нареждаме да се открие средно специално художествено училище за сценични кадри в град Пловдив към Комитета за изкуство и култура. Министър на народната просвета Станев. Това, мое дете, е твоето бъдеще. 1975. Убедени сме, че ако Иван Вазов беше сред нас, щеше да възкликне. Значи положи се вече здрава основа на българското театрално обучение. И то каква основа? Естествено е всичко това да се случи в града на художниците и на първият в историята на българския професионален театър град Пловдив. Уникалното не само за България училище е създадено от бащите на Пловдивския театър.
През 1975 година тогавашният директор Атанас Бояджиев, неговия колега и Богомил Стоилов, сценографа Веселин Ковачев и още неколцина техни сподвижници. Още от създаването си училището поема по пътя си на развитие като учебна и творческа институция. Една от причините за това са адаптивните промени в процеса на обучение, общообразователно и професионално. Вследствие на което гимназията се утвърди като съвременна и модерна учебна институция, единствена в Европа с такова многообразие от специалност. Материалната база се разшири и усъвремени, реализираха се много проекти за подобряване на учебната среда. Десетки са завоюваните призови места от нашите млади творци в различни национални и международни конкурси. През годините се реализираха множество международни проекти, които ни утвърдиха като търсен партньор в Европейския съюз. Точки на пресичане за връзката между изобразителното изкуство и музиката. Проектът Чешко-словашката културна следа в България бе определен за най-добър проект през 2022 година от Европейската комисия в областта на училищното и професионалното образование и обучение. Ние сме инициатори и организатори на национален младежки конкурс за актьорско майсторство. Инициирахме и проведохме национална конференция на тема педагогика в театралното обучение. Важна част от нашата работа е международната ни дейност. Ще отбележим значими международни проекти като Център към периферията и обратно, създаването и утвърждаването на международен пленер диалог за художници и преподаватели от Европа. Бяхме основен и единствен партньор от България по международния проект Life Skills за разработване на учебни програми за повишаване на квалификацията в различни творчески направления. Важно е да отбележим и дългогодишните прекрасни отношения с община Пловдив и отдел култура за разширяване на сградният фонд на гимназията и за утвърждаване на града ни като европейска и национална столица на културата. Благотворителната дарителска дейност е друга отличителна черта от нашата работа, защото освен творци, ние трябва да развиваме и човешки добродетели в младите ни възпитаници. И ние заедно успяваме. Цялостната дейност на нашата гимназия бе достойно оценена с връчването на наградата Златен век 2025 година с грамота и плакет за принос в развитието и популяризирането на българската култура. Училището за сценични кадри в моят живот е най-важният етап, защото в тези години ми даде уникалното чувство за свобода и за приятелство. Възможността 4 години да се занимаваш с театър, с нещо, което обичаш, нещо, което си искал цял живот да правиш, сега го оценявам като най-големия подарък на съдбата. И имах изумителното щастие да бъда съученик с невероятни хора. И мога на всички вас, които тепърва ще идват и в училището за сценични кадри, просто да бъдете свободни и щастливи. Приказка. Дом. Искреност. Начало. Магия. Свещено местенце. Привет на всички вас от Слънчева Калифорния, аз съм Димитър Маринов. Искам да поздравя всички вас от сценични кадри Пловдив с прекрасният 50 годишен юбилей. 50 години на талант, на възможности, на подготовка, на емблематични исторически фигури в нашето изкуство. Задкулисни и предкулисни. И тук, пред кулата на Sony Pictures, ви поздравявам и ви пожелавам много щастие, много любов и всичките мечти, които желаете да се спъднат, те ще се спъднат, ако си вярвате. Прегръщам ви с много любов и ви пожелавам този половин век да мине в още много векове на подготовка, на любов и най-вече на вяра. Ние бяхме, сме и ще бъдем. Това бе началото на един дълъг път. Началото на едно мечтано преживяване, началото на сбъдването на мечти.
За тези 50 години през класните стаи и ателиета преминаха около 2000 бъдещи творци на театралните и визуални изкуства, на приложните и изобразителни изкуства, поети, писатели, драматурзи. Лекари, архитекти, учители. Все пак и сред нас има нормални хора. А също така и оперни певци, ето единият е тук. И всичко това... И всичко това благодарение на нашите прекрасни преподаватели, които ни подготвяха за трудния път на Твореца, които преди всичко ни научиха как да бъдем хора. Да им благодарим, че озаряваха нашия път и бяха нашата пътеводна светлина. Както казва господин Габаров, къде е господин Габаров? Светлината е електромагнитно излъчване, видиме за човешкото око електромагнитен спектър, приблизително от 400 до 750 нанометра, да не се го казва вярно. А светлината е нещо изключително важно, както всички знаем, иначе ще ни обгърне пълен мрак, както нас, така и сцената. Не, за нас не знам, но сцената никога няма да потъне в мрак, защото има специалност художествено осветление. Прекрасно е сцената да е осветена, но ми се струва, че на тази осветена сцена все пак трябва да има нещо, нали? Малко пусто ми се струва. Ами да. Ти какво предлагаш? Не знам, не съм сценограф, но, например, пейки, маси, столове, каквото там се слага на сцената. То се слага, ама нали някой трябва да го направи? Ами от театрален и кино и телевизионен декор какво се водят? Не се водят, а работят и са много добре. Добре, хайде.
това тук ми прилича като двора на училището. То дали е двора на училището или театралната сцена едно и също? Но все пак липсва беседката. Ще ми се беседката. Добре, имаме сцена, имаме осветление, имаме декор, но нямаме театър. Аз знам каква е длъжностната характеристика на тези, които ни липсват. Кажи. Изпълнява или интерпретира роли, използвайки ред, жестове или движения пред радио, телевизионна и театрална публика. Разчита и репетира роли, за да заучи реплики и текстове за предтеатрални постановки и филмови роли и представления. Пее или танцува по време на драматично или комедийно представление. Браво! Знаеш какво? Аз като те слушах се замислих. Ние с теб двамата какви сме? Актьори ли сме? Водещи ли сме? Или сме водещи актьори? Водещи актьори. Всъщност и трите са верни. Ние представяме и анонсираме следващото изпълнение, за да засилим вълнението и да постигнем плавен преход между отделните действия на този великолепен спектакъл. Да. И го можем, защото сме завършили какво? Специалност драматичен театър. Аз всъщност завърших драматичен театър тук в Синищни кадри. Два рода равнознатни от Балкана, чиято красота е тук пред вас, отново нарушавайки закона, проливат тежки сълзи с помитряс. Млади пръстени от хора обикват се под падаща звезда. Нито сте знатни, нито адекватни! След сте толкова са адекватни, що не сте знатни? Грозова! Сливова! Ростова! Сливова! Ростова! Сливова! Любовен елексир! И в 50 годишен спор на тези незнатни родове, да видим за какво се карат те въобще. Нека ролите разпределим и към оптимистичната гледна точка продължим. На кое? На сватбата. На вашето дете. Тоест ние. Добре. За какво сигурно, бабо? Нали на мен си се метнала? От хубавото ми момиченце! Чичо, ти цял ден ти си се спрял. Ти са и дъжне! Щас! Айде, сине, няма да те седи цял ден. Ама, даден сега са момиченце си. Съжалявам. Айде, сине. Айде, сине, ще ти седи цял ден. Разбира се. Хайде, татко. До магазина не отиваме. Така ли? Поздравления да си миши пестрана. Детенце, служи си очилата. Поздравления. Сине, изпускаш къщата. Ето нас стая, там ще я преградим и ще живеем там. Жец? Жец? Не, в тази къща не. Аз ще ти купя апартамент. Не мерзи, татко, аз искам с моите пари да се съвсем. Твои пари? Да. Аз ще ти купя месонет с пенсията. Благодаря, дядо. Аз ще ти купя бойлер. С държавни пари. Добре. Браво, сине! Чукаш, къде си изкимаш? Влизай! Гости имаме здравейте! Здравейте! Опа! Опа! А сега ти така?
значи имате залежала стопка. Абе, така като е гледам в терен залежала, направо се отлежала. Мала, вие си такива, не вие, вие сте по друг пол. Ако говоря за млада сме. Точно така. А да попитаме така и така сме. Как сте с жилищната площ? Много сме добре. Имаме една стая за младожените. Ние пък имаме две. Ние пък имаме апартамент. Ние пък мезонети. Ние пък къща. А ние в гараж. Ние пък с колело. А ние с мотор. Ние пък с това. Кола? А ние с инвалидна количка. Аз пък ще се там. Но нека видим и песимистичната гледна точка. На кое? На сватбата. На нашето дете. Тоест, ние. Ще ми подадеш ли слоницата? Слоницата, бе, бабо. Ти пък ти стига се тъпка като прасе. Аз поне съм като прасе. Абе, бе, сина, едната седим цял ден. Абе, баща ми, аз съм дъщеря ти. Не ти личи! Абе, баща ми! Обе! Какво правиш? Скарвам пари, не виждаш. Къде е дърти, майка? Бе, откъде да го умряли? На кого ще викаш дъртово, брака? Една стая там ще я преградим и ще живеем там. Това е барака ли, бе? Да. Тая барака твоя крак няма да съби, пък ама ли мой. Аз пък ти казвам, че ще стъпя и даже ще живея там. Айде да видим къде ще живееш. А ние къде ще живеем? Тихо, че тебе ще заведа. Мале, Кого ще заграждаш? Аз как ги заграждах едно време, ама вече не. Ами са заведи ми тебе. Това е вярно. Не го пътна, чук, мах се тук, бе. Хайде, чука си не. Чука как ти се си. това няма пробва. Седете да хапнете! Хайде, глътни! Не, ставай! Дошли са по работа. Каква работа? На лъжащата работа. Каква работа? Ами разбрахме, че имате залежала стопа. Абе, така като е гледам, направо си умрял. Не ти, майко! А пък нашия търговец, съд ли га баща тук и баща стопа? Ети, Така ли? Да викам, да не викаме много. Да викам. Викам да ги женим. Какво? Чакай, Да ги женим. да ги женим. А така, да се призедвам. Да попитам, аз как сте с жилищната площ? Много добре. Вашата жилищна площ. Ние с жилищната площ сме много добре, но на мен ми се струва, че сте объркали къщата. Довиждане! Радо дъще! Ама имаш течеки рима! Хайде, всички навън. Синко, хайде, довиждане, Олечка и също. Хайде, Синко. Хайде, дедо, хайде. Няма да ме изгубиш, аз сам ще изляза. Хайде, ще седи през задната врата. Ти кучища брата в долната. Кого ще изпращаш? Аз как ги изпращах едно време. Ама вече не е. Нали ще прати ми тебе? Ние никога не бъркаме къщата. Пак ама ли тази, с такава съдържа,
къща, брата. Вие може да не сте объркали къщата, но нашата стока не е залежала. И в нашето семейство няма такива лиготини. Мъка. Майко, и не сте се оправяли. Ама вие сте дошли да я искате. Ти сега не разправяй! Слушавай го, дума ми! Защо се върнахте? Защо? Викам да не викаме. Така как ще я викам за жилищната площ? Безобразие! Какво значение има жилищната площ? Щом двамата влюбени се обичат? Майко, ти съвсем изперка. Мълчи бе! Истината ви казва. Първо трябва да се пита воденицата. Каже дъще, взимаш ли го тоя? Глупак! Аз мисля, че съм доста млада и не го искам тоя глупак. Тогава да се разминем като кораби в морето, без много думи. Браво, сине! Най-накрая да кажа нещо святно. Моя дух! Без много приказки, без много да викаме, как сте жилищната площ? Сина! И в този миг отново чу се вик. Нека съберем двата рода в едно, както винаги е било. Спора да преместим и нека двете гледни точки вместим. Какво? Роли ви влезте, вие песимисти, неоптимисти, от сцената излезте! Така де, влезте. Тоест, слизайте! Прощосвайте се, ако обичате. Хайде. Към която епоха да
история трябва да съпровожда човека, приемайки различни роли, разнообразна визия, различна функция и символика. Като всеки път тя се влияе от пространствата, в които е поставена или сътворена. А ние в какво пространство се намираме? Сценично, разбира се. Точно така. И какви костюми носим? Сценични костюми. Хубави. Хубави, да. Да, хубави. Много хубави, обаче много е как хубави. Ще да ги измислят с хлапка.
Пинокио има своя двойник човек, който се нарича Пинокио Санчес. Историята е много трагична и сега няма да ти я разказвам, но това ме накара да се замисля. Не знаех, надявам се да ми я разкажеш някой ден все пак. Да, ще ти разкажа. Реши ми върху какво се замисли. Ние ли даваме живот на куклата, или тя прави наш човеци? Ние ли я водим, или тя ни показва верният път? Не знам. Нека тези, които я създават, ни помогнат да намерим верният отговор. Интересно наистина. Здравей, миличко. Аз съм просто една кукла. Знам, че не съм глупава, защото нямам мозък, който да използвам, за да съм глупава. Винаги съм искала да кажа нещо от сърцето си. Ах, как ви завиждам. И искам да кажа, аз съм красива, с прекрасна коса, очи от маниста, дълги крачета и стройна снага. Но съм без стойност, защото имам цена. Вие нямате цена и за това стойността ви е безкрайна. А аз? Половин час ви трябва, за да ме ушиете, още един, за да поедисате дрежките ми, и за час и половина труд сърцата на обожателите ми са мои. Това е най-тъжното. Красивите хора получават каквото искат от обожателите си. Сърцата им. А не това, от което имат нужда. Мозъците им. Вие имате всичко, което искате. Вас не ви дърпат дрежките, не ви късат главите, не ви прибират в чуфала, след екрани сте ничи играчки. Ние имаме обожание, но вие имате уважение. Понякога мен ме захвърлят, въпреки че съм красива. След като съм ви омръзнала, можете да ме подарите на друг, но по-често ме изхвърляте. Сама, щупена и съправена. Познато ми е до болка. Аз нямам сълзи. Моят плаче в гърдите ми, в спастените ми от праха кадрици, в изпокъсаната ми рокличка, чупените пръсти, скривената уста. Лежа захвърлена в ъгъла, но знам със сигурност, че добрият господар ще дойде отново, за да събере частите и парчетата и да върне за пореден път живота ми отново. Докато поне още нещо може да се поправи, да се изпере и зашие облеклото. Завършете здраво въжетата, прекрепете здраво пантите и сложете новите очи там, където преди имаше дупки. И ето, пак съм прекрасна. Следващия път. Но знаеш ли,
сърцето е по-добре да се извади напълно, защото винаги боли. Все пак имаме толкова общо. Куклите и хората. Ние сме произведени, вие стадени, но всички живеят в прегръдките на другите. Моля ви, не ме прибирайте в чувала преди сън. Служете ме на рафта. Там до семейните снимки. Нека се почувствам поне за малко като истинско момиченце. Понякога, освен нас, вие хората захвърляте и себеподобните си. В вас кой ще ви ремонтира и изправи на крака? Телата може би, но душите. Нека се прегърнем и бъдем заедно. Може би ние, куклите, ще съхраним душите ви. Задавам много въпроси. Трябва да търсим отговорите на много въпроси. Но сега ще ти задам един много лесен. Казвай, аз съм брюнетка и съм умна, сигурна съм, че ще позная. Добре. Как се наричат тези, които дърпат конците? Това е лесно. Политици, разбира се. Понякога да си брюнетка не е достатъчно. Така, слушай, ще ти дам един жокер от бъдеще. Как се наричат тези, които използват конци, пръчка или ръце, за да дадат живот на кукла в синхрон с говор, глас, танци и така да могат да я оживят и всичко да работи, а? Дай ми още един жокер. Добре, ще ти дам още един жокер. Каква специално си завършила ти в сценични кадри? Специалност куклен театър. Това ли? Да. Ела сега да се представя.
прочетох, че най-добрите истории се разказват без думи. Да, съгласна съм. Понякога думите ме изморяват. Иска ми се да мога да пресъздам ситуации, емоция, действия, единствено с движение на тялото или мимиката на лицето. Да разказваме истории чрез танц, да имитираме чуждо поведение, чуждо движение и така да провокираме и забавляваме публиката. Хайде! Хайде!
Извинявай, ама кои са тези двамата, които се мотат от време на време по сцената? Как не ги ли познаваш? Не си ли учил история на българския и западноевропейския театър, а? Това са Иван Вазов и Уилям Шекспир. Единият е от София, а другият от Стратфорд. Добре, но какво правят тук? Спорят. Вазов обяснява на Шекспир, че неговият език е много по-богат, че използва много повече думи. А Шекспир пък от друга страна му обяснява, че той с много по-малко думи може да каже много повече неща. Драматурзи сега, какво да ти обяснява? Добре, не, ама те не са ли... Какво? Да, и то да. Така е. Просто тези тук са модели от годишният изпит по специалност театрален грим и перуки. Ами, госпожа Христова, какво се мога да ги снима с социалните мрежи? Моля? Няма ли помощник режисьор да дойде тук и да въдвори малко ред? Няма. На сценария пише хаос на сцената. Значи някакви тук сценографи си правят каквото си искат по сцената. Хора пишат в сценария хаос на сцената, недомислени. Режисьорите не знаят какво се случва и когато стане хаос на сцената, няма ли помощник режисьор да въведе ред? Няма. Видео. Специалността помощник режисьор. Няма вече откъде да изкопаеш жив помощник. По места.
Добре, добре. Тогава ще се оправяме сами. Да. Това тук е нова специалност, нали? Разбирам и ние трябва да се развиваме, трябва да бъдем в крак с времето. Аниматори много се търсят, дали? Браво! Чакай малко. Когато говорим за аниматори, имаме предвид компютърна анимация. Да. И сега ще ти обясня. Секунда. Така всеки знае. Бързото и последователно показване на образи на неподвижни елементи с цел създаване на илюзия за движение. Това е оптична илюзия, дължаща се на известно забавяне в обработката на образа, получена от зрителния апарат от човешкият мозък. Така наречената зрителна персистенция. А защо не го кажеш малко по-просто? Защото сценаристът на този спектакъл е използвал също толкова много думи, колкото Иван Вазов. Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Тана само кърпата позната, да се прелива с белите вълни. Морето не изхвърли на брега. Изплаши ме. Още съм напрегната от филма. Извинявай. Защо се забави толкова? Купих си вода, но имаше опашка в магазина. Хареса ли ти филма? Аз съм много впечатлена от сцената с тиранозавъра. Знаеш, че не съм голям фен на динозаврите. Добре. Hi, I'm the demon beneath your bed. So we got to talk. Like, exactly why haven't you been sleeping? Like, how am I supposed to torture you and tickle your feet while you sleep if you don't actually sleep? I stay all day under your bed for what?
Госпожо Арабаджиева, бихте ли ни казали какво е да сте толкова години директор на това прекрасно училище? Никак не беше лесно, особено първите години, когато прохождахме, когато имахме много проблеми, но и много удовлетворително, защото всички тези мили деца са наши любими и аз съм щастлива от това. Ще ни трябва малко време. Нали не бързате? Не. Добре. Ти си Цветята. Поздравителни адреси и цветя по случай 50 годишния юбилей на Национална гимназия за сценични и екранни изкуства Пловдив. Получихме от господин Мариан Бачев, министър на културата. Господин Красимир Вълчев, министър на образованието и науката. Република България, министър на образованието и науката, до ръководството и педагогическия екип на Националната гимназия за сценични и екранни изкуства Пловдив. Уважаеми госпожи и господа, скъпи ученици, приемете сърдечните ми поздравления по случай 50 годишния юбилей от създаването на Националната гимназия за сценични и екранни изкуства. Храм на творчеството, вдъхновението и таланта. Уважаеми преподаватели, половин век вие възпитавате поколения млади хора в любов към изкуството. Развивате от тях дарбите и ги насочвате по пътя на професионалното и личностно израстване. Вашата мисия да съхранявате и разпространявате духовността, да насърчавате творческото въображение и да развивате висок художествен вкус е принос към българската култура и национална идентичност. Националната гимназия за сценични и екранни изкуства се утвърди като важен културен център не само за Пловдив, но и за цяла България. Място, откъдето започват пътя си изявени творци, педагози и артисти. Поздравявам ви за достойния път извървян през изминалите 5 десетилетия. Нека юбилейният спектакъл "И ние сме дали нещо на света" бъде символ на признателност към всички, които са положили основите на училището и са допринесли за неговото развитие. Преподаватели, възпитаници и партньори. Нека и занапред Националната гимназия за сценични и екранни изкуства да бъде извор на таланти и гордост за България. Пожелавам ви здраве, вдъхновение и нови успехи. Честит юбилей! Красимир Вълчев, министър на образованието и науката. Цветя също имаме от господин Костадин Димитров, кмет на община Пловдив. Кристина Янкова, областен управител Пловдив. Господин председател на Общински съвет град Пловдив. Госпожа Веска Николова и връзка с обществеността, образование и култура, район Западен, община Пловдив. Драматичен театър Пловдив. Държавна опера Пловдив. Господин Петър Байков, директор на Държавен куклен театър Пловдив. Мирослав Дачев, ректор на надпис. Доцент доктор Жан Иванов, ректор на АНКИ.
инспектор към Министерството на културата. Пред толкова талант и толкова успехи думите са малко, поради което ще ви прочета съвсем малко и аз. Министерство на културата на Република България награждава с грамота и плакет принос в развитието на културата Националната гимназия за сценични и екранни изкуства Пловдив по случай 50-ти юбилей на образователната институция. Мариан Бачев, министър на културата. Пламен Панов, заместник-кмет на културно-археологичния археология и туризъм. Дами и господа, уважаеми господин Томов, госпожо Рабачева, бивши възпитаници, настоящи възпитаници на сценични кадри, ученици, щастлив съм, че мога да бъда част от този 50-годишен юбилей. Истината е, че когато една институция съществува 50 години, това съвсем логически значи, че тя устоява на времето, защото има здрави устои. Истината е, че тези здрави устои са всички хора в тази зала, тези, които също не можаха да присъстват. Всичко това са хората, които правят сценични кадри на това, което е днес, 50 години, отдаденост, труд, за да могат едни таланти, шлифовани диаманти, да станат шлифовани диаманти и така да пишат културната история на Пловдив и на България. Имам честта, господин Томов, от името на кмета на град Пловдив, по протокол, да ви връча и аз почетен плакет на община Пловдив. Не по протокол, имам зелената светлина от кмета на град Пловдив, господин Димитров, да префразирам неговите думи и да донеса добрите новини. Те са, че когато една институция става на 50 години, тя расте и в този случай сценични кадри трябва да се разрастват, а ние в община Пловдив вече сме в процедура да предоставим още една сграда. В сърцето на Стария град, за да може там живота да продължи да кипи още една творческа база, бившата къща на МВР, която община Пловдив си на миналата година, която е в прекрасно състояние и която заедно с сценични кадри ние ще възстановим, за да може както след къщата в Цар Симеоновата градина и в Стария град сценични кадри и децата на сценични кадри да се развиват. Добър час! Поздравителен адрес ще отправи и доктор Пенко Господинов, заместник ректор, професор доктор Пенко Господинов, заместник ректор на НАТС. Уважаеми господин Томов, скъпа госпожо Рабачева, позволете ми от свое име, от името на ректора на Националната академия за театрално и филмово изкуство и на цялата наша академична общност
да ви поздравя с този забележителен празник, да поздравя вашите преподаватели, вашите прекрасни възпитаници. И тъй като ние сме едно от местата, където вашите деца продължават пътя към професионалната сцена и екран, искам да ви благодаря за отличната подготовка, която те имат и за това, че сте ги захранили с любов към изкуството, доброто и красивото. И между другото поддържам идеята за специалността помощник режисьор. Изказваме благодарности на Драматичен театър Пловдив за отзивчивостта и подкрепата на ресторант театъра за доброто настроение, което ще продължи. Много ти благодаря. Аплодисменти. Празника да бъде подсигурен. Бела България, която е експерт в храните от 1997 година. Три от предприятията на компанията се намират на територията на община Пловдив. Еста Бояна Митко Богойски, откликнал с бързината на пълноводна река и най-накрая най-сладкото – торти Чочко, подкрепящи дългогодишни. А сега давам думата на нашия директор, господин Николай Калънов. Добър вечер на всички. Ще се постарая да не бъркам четенето. Уважаеми гости, скъпи колеги, бивши и настоящи ученици на Национална гимназия за сценични и екранни изкуства. Добре дошли на този светъл и тържествен ден. За мен е чест и огромна радост да ви приветствам на празника, посветен на половин вековната история на Националната гимназия за сценични и екранни изкуства в Пловдив. Днес не просто отбелязваме една годишнина, ние празнуваме 50 години вдъхновение, творчество, майсторство и неуморно преследване на мечти. Поглеждайки назад, виждаме хиляди истории, стотици представления, филми, кукли и картини, сътворени в класните стаи и ателиетата на нашия дом. Благодаря от сърце на всички, които са градили този храм на изкуството, на учители, които с търпение и любов са предавали знанията, на родители, които са подкрепили таланта и, разбира се, на всички вас, наши ученици и възпитаници. Към нашите бивши ученици, вие сте нашата гордост. Скъпи завършили, вие сте най-яркото доказателство за смисъла на нашия труд. Вие разнесохте магията, придобита тук, по сцените и екраните на България и света. Като гледаме вашите успехи, било то на театралната сцена, пред камерата, зад кулисите, в куклените театри или художествените галерии, ние знаем, че пламъкът, запален тук, гори силно. Всяко ваше постижение е най-големият подарък за нашия юбилей. Към настоящите ученици. Бъдещето е във вас. Обръщам се към вас, скъпи настоящи ученици. Вие сте енергията и надеждата на ГСИ. Пожелавам ви да бъдете дръзки, любопитни и неуморни в търсенето на красотата и истината. Не спирайте да експериментирате, да грешите и да се учите, използвайки всеки миг в любимото училище, за да изградите себе си като творци и като достойни личности. Помнете, че да си възпитаник на тази гимназия е не само талант, но и отговорност към изкуството и към публиката. Нека този юбилей бъде не само равносметка, но и мощен старт
към нови смели мечти. Пожелавам на Национална гимназия за сценични екранни изкуства още дълги години творчески полет, още много вдъхновени учители и още хиляди талантливи и успели възпитаници. На всички нас пожелавам здраве, творчески заряд, кураж и вяра в силата на образованието и изкуството да променят света към по-добро. Да живее Национална гимназия за сценични екранни изкуства и това чудо, което гледахте преди малко, ние можем да се радваме на постиженията и резултатите от това, което правим в училище. За това благодаря на екипа и всички, които участват. И сега приключвам. Имам удоволствието да връча почетен знак на гимназията по случай 50 годишния юбилей. На госпожа Емилия Рабаджиева, развитието и утвърждаването на НГСИ като образователна и културна институция. Бурни аплодисменти, госпожа Мария Бетуховска, Бети. Госпожа Катрин Гутман. Пита и неуморна за усърдната й работа за популяризиране на дейността на гимназията и за помощта й. За господин Станислав Самоковлиев, който не може да дойде, но наградата ще вземе дъщеря му, която също е наш възпитаник.